28-я международен фестивал на маскарадните игри Сурва в Перник събра рекорден брой участници – над 7500. Празникът беше открит вчера, а днес дефилетата започнаха в 10 часа. В шествието ежегодно се включват хиляди участници. 120 са маскарадните групи, а наградите са златна, сребърна и бронзова маска. Освен българските участници, има и чуждестранни.